Ами хора, след като 100 000 пъти ми беше повторено от вас, от мои близки, да снимам видеа за YouTube, ето отново видео за YouTube. И аз също си го повтарям, снимам някакви видеа, после ги трия, защото, примерно, решавам да си някакви поредици, обаче не ги продължавам и така нататък и така нататък. Всякакво оправдание, още взето ме мързи да обработвам. Но, ето сега, докато мия чиниите, ето е първата измита чиния, започвам да снимам видео. Това видео ще бъде няколко дни с мен. Ще ви покажа какво правя и като цяло ще ви разкажа какво се случва в живота, защото чакайте, че мия чиниите, но вече съм сгодена. Планираме сватба, свалям пръстена, защото в момента просто да не го подраскам, пусна някакси. Просто го свалям, даже в принцип не го свалям, като мия чиниите, за първи път реших да го сваля, не знам защо. Да, сгодена съм, планираме сватба и още други интересни неща се случват и бих искала в това видео да ви разкажа. Но сега ще измия чиниите набързо. Трябва да поправим малко на нашата е лудница и след това ще ходим на университет. Надявам се да ви хареса този влог. Приятно гледане! Докато мия чиниите, ще ви споделя, че доста неща се променят в моя живот. Имам толкова много да ви разказвам и всъщност дори не знам откъде да започна. Но ще започна от там, че искам през 2026 година да бъда по-редовна в YouTube, да бъдете част, наистина част от живота ми, от промените в него, от израстването, от сбъдването на мечтите, защото смятам, че по този начин ще си станем по-близки, пък и това е нещо, което отлагам и си представям се едно, че го правя, но аз не го правя и не качвам видеа, не съм редовна и ще се постарая това нещо да се поправи през 2026 година. Също така ще се опитам да бъда още по-прозрачна за вас, както съм била до сега. Ще остана се така искрена и няма да крия нищо от вас. Това съм правила до сега, това ще се случва и занапред. Така че приятно гледане на този влог. Имаме нова кафе-машина на DeLonghi. Рискувах с червен цвят. Кажете ми в коментарите дали ви харесва като цвят. Мисля, че не стои грозно с интериора така. Не знам. Аз исках да е бяла, но съм щастлива, че не избрах бяла, защото щеше да се цапа супер лесно. Матова е. Не знам как се води самия модел и сега ще ви снимам всъщност как си пускам кафе. Ще ви препоръчам ето тези бурканчета, които си взехме преди няколко дни от Jumbo, които са супер сладки, защото са с тези коркови надписчета. Ето и за захарта. Много са сладички. Само капачетата малко, ако бяха в малко по-тъмен цвят, ще да бъдат още по-добре, но няма значение. Кафето, което ще си направя, ето това, от тези зърна, на DeLonghi отново. Ето там горе, така че не мога да ви го покажа хубаво. А другото кафе, което си правим с лешник е ето това. И така, започваме с правенето на кафе. Дами и господа, тук разбрах, че всъщност съм спряла камерата, вместо да я пусна да снимам. Хора, аз съм толкова зле, че не снимах как си пускам кафето. Мислех си, че снимам, но не съм ви снимала. Та ще ви снимам поне как си правя млякото. Ги гледам добре да почиствам кафе-машината. Въпреки, че ето тук се надраска доста бързо. Чакайте да ви покажа. Виждате ли? Да. И сега, ето тук, слагаме шот еспресо и готово. През цялото време търсих този балсам. Днес в София е доста студено, затова си взех кафето за изпът да ме топли, докато пътувам с автобуса към Нов български университет, където и уча висшето си образование и имах точно една лекция. Чаша пълна с вода и да ви покажа какво купих от DM. Започваме с зимна черна обикновена шапка за Стоян. Зимна обикновена черна плетена такава шапка за мен. Такива ръкавички, които са без пръсти. Това въобще не ми харесва, но не е толкова зле. Бяха единствените така изчистени. Това е, нали, да си го сложите отгоре като бе на пръстите. Разбрахте ме. Не е чак толкова зле, нали? Взех ето тези 2 дозички протеин с вкусна шоколад, тъй като знаете, че аз не крия нищо от вас и не ме е срам от някакви неща.
Петите ми в момента са много зле и взех ето такива 2 пили за пети. Ето тази, която е доста груба. Не знам дали се вижда. Път е на балея, тя е доста по-финна и как кажа, не толкова груба. Така взех крем за напукани пети. Надявам се да работи. За всичко се надявам. И последното нещо, което съм инфлуенсната от Ния. Ще ви оставя скриншот, примерно, на нейното видео, в което тя пробва този гел. Мисля, че е този гел, не съм сигурна, защото не гледах видеото толкова много, ми ехчени, докато го гледам. Но моята най-добра приятелка Стефани, тя си спомням, че ползваше на Essence, ето това гелче, да ви го покажа, за вежди. Но беше в различна опаковка, беше по-малко и беше така да се отваря с огледалце вътре. Това не знам как точно се отваря. Ето я четката. Изглежда доста добре, доста е дълга. От другата страна има и такава, която може да ползвате за сенки. Така, това бяха покупките ми. Сега е хубаво да хапна нещо. Трябва да пия доста вода. И ще ходим на кино, но преди киното искам да си измия косата, защото не мога да се гледам повече с мазна коса. Отиваме на кино и ще гледаме, как се казваше, Прислужницата. Филм, който е явно много нашумял. Аз не бях информирана. Наши познати гледаха филма вчера или там ония ден и казаха, че много им е харесал. И ние отиваме да го гледаме 10:30 вечерта. Отиваме в България мол или как се казваше? Мол България мол, не знам как точно е правилно да го кажа. На къде ни е колата? Ей, там да не е. Да отиваме там да го гледаме. Затова се снимаме преди и ще видим точно след как ще бъдем. Ще си вземем най-вероятно пуканки, нещо за пиване, тип вода. И така. Обикновено обичаме да ходим в Мол България или България Мол, защото там киното е доста удобно, тип комфортно. Самите легла, седалки, на които се гледа филма, може да се вдига, да си лягаш. Взехме си тези интересни пуканки, които са карамелени пуканки, просто бяха цветни. И това е реакцията ми след филмът, който гледахме. Настоян също, той остана буден до края и след малко, като се осъзнаем какво се случва, ще ви дам повече обратна връзка. Филма свърши. Не? Какво ти става пред камера като си? Не знам. Стоян преди малко, аз съм без кола, не изчакай. Преди малко Стоян казва, това е най-добрият филм. За първи път не заспах на филм. Но пред вас явно го е срам. Аз много се живявам във филмите и по-добре да не гледам такива филми, но наистина беше добър. За първи път филма да ме държи под напрежение до края и наистина не разбирам какво се случва. И ме боли главата. Това е. Лека нощ, ще се видим утре. Проблемът е, че влизам доста във филма, е, че на мен филма доста дълго ме държи. И сега ме е страх. Чак навън вали, Стоян ме остави пред входа. И сега съм във входа. И ме е страх. Затова реших да си пусна камерата, за да ме е страх по-малко, обаче не помага. Добро утро от събота сутрин с топли палачинки. Стоян беше започнал да прави палачинки, но аз довърших правенето им. Мили дами, намерете си мъж, който да ви прави палачинки в събота сутрин. Също така вие бъдете добри да правите храна през останалото време. Малко са дните, в които се събуждаме заедно и може да си направим закуска, за това сме благодарни за всеки един такъв ден, като днес. Здравейте, мисля, че ви стана ясно, че правим палачинки. Всъщност вчера видяхте, че филма свърши доста късно. Или не сте видяли, не съм сигурна, може да не съм ви казала. В 12:30 свърши филма. И докато се приберем, докато се оправим, 2 часа си легнахме. И аз реално станах в 11:30 от леглото. Бях будна, но от леглото станах в толкова. Стоян искаше още по-рано да стане, защото той не е свикнал даже толкова късно да седи в леглото.
И сега правим, чакайте, ще се опитвам да обърна и палачинката. Трябва да намаля малко котлона. Още да напомня, че трябва да ви разкажа за храната. Ще седна след като той отиде на работа, защото имам малко работа. Ако не ме вземе с него, защото му се помолих да ме вземе, ще ви разкажа. Мисля, че не е много удачен момент да ви разкажа за храната, тъй като тя след малко ще дойде от Lidl. Времето, което имам, ще се възползвам. Знаете, че качих много килограми, качвала съм и видео с историята за килограмите ми, как всъщност започвам работа с личен треньор. Включих работата с личен треньор, защото още като бях, когато работех още с Яница, така се казваше личен ми треньор, не с мен. Когато работех с нея, нещо не се получаваше, не заради нея. Аз правих нещата, които трябваше, само не спортувах. Т.е. не се движих достатъчно, но ги правих. В смисъл, започнах да се храня здравословно, започнах да изграждам доста здравословни навици. Всички тези неща свалях горе от там 1 кг, отново се качваше нагоре и бях 90-92 кг. И това нещо ме побъркваше. След това се обърнах към друга ендокриноложка, за да мога да сравня, не знам, да видя дали всичко е наред и всъщност добре, че се свърза с друга ендокриноложка, която която всъщност ми беше препоръчена от бързовчетка на Стоян, която супер много килограми свали. 40 кг, мисля, че не съм сигурна. И аз реших просто да проверя нещата, след което тази ендокринологка ми каза: Яница, положението е много зле. И аз бях: как така много зле? Ами много зле, трябва ти медикаменти. Много се оплаших, защото аз не смятах да взимам каквито да било медикаменти. Смятах, че ще мога да се справя с хранене, с движение, както ми беше казано от миналата ендокриноложка. Но явно не се получиха нещата, започнах лечение с едни хапчета. Месец и половина бях на тези хапчета, отново никакъв резултат. Около празниците бях свалила 2 кг, които след това пак се бяха върнали. Не съм преяждала, не знам, беше много странно, даже си броях калориите. От този вторник, тази седмица, вторник, съм на инжекции, които са Оземпик. Ще ви държа в течение и ще се радвам да ми напишете в коментарите дали искате да направя отделно видео, в което по-подробно да си опиша нещата и разбира се, ще изчакам поне месец-два да минат, за да мога да го направя това видео. Здравейте хора, казах ви, че ще си изкарам цял ден с тази пижама. Ще я сложа за пране, няма да спя с нея, но искам да ви покажа какво правя. Ние се стоя малко поспахме, не знам какво ми става, нещо много отпаднало. Не ви показах нещата, които бяхме купили, защото ми беше паднала батерията на камерата. Искам да видите тестото за пица и какво се случва с него. Как е залепнало. Това е готово тесто. Как е залепнало по самото кисе, което идва. И искам да ми напишете, според вас, дали се е развалило, защото сега сигурно ще ми се смеете много в коментарите и като цяло, ако не пишете, все пак ще ми се смеете. Стоян предложи да сложим тестото на парното, за да може да се размрази, защото то беше замразено. И ние го сложихме там, обаче после малко го забравихме и то вече беше готово. После го оставихме, то се наду, все едно е стасало общо взето. И не знам, според вас има ли му нещо или нищо няма. Знаеш колко е трудно. Да стигна до тук с много зор. И още е дебело даже. Защото е така, като го разстилям и то, виж как се събира. Защото е купено тесто и не е домашно и така става и след 2 минути се прибира. И е време да направим пицата. Добавихме обикновените продукти, като доматено пюре, някакъв салам, който беше взел Стоян като шунка уж, ама на мен много не ми хареса. Отгоре царевичка и кашкавал. Напълно обикновена бърза пица. Тук да ви кажа какво ви обяснявам за рендето, което имам. Много е полезно. Мисля, че от Пепко съм си го купувала, защото просто когато рендосвам примерно кашкавал, се събира отзад самия кашкавал и направи буклук.
Не знам, я кажете ми в коментарите рендосва или рендисва е правилно да се каже. И кое използвате вие? Неделя е и всъщност, освен че е неделя ден за почистване, аз трябваше да почистя така или иначе в нас по-така основно. Почистих банята, кухнята, хола, спалнята, абсолютно всичко, гардероби, шкафове, просто защото имаше нужда, защото е след Нова година, имаше доста така голям период, 2 седмици, в които ние не се бяхме прибирали и винаги има нужда от освежаване и да изхвърля някакви ненужни неща. Знам, че тези кадри са много успокояващи с почистването, но заснех единствено само от банята. Простете ми. Поделих ви в началото на видеото, че ще ви разкажа относно годежа, как се случиха нещата. Ако не ви се слуша 20 минути обяснения, просто скипнете тази част. Днес времето е страхотно. Не е топло, минус 7 градуса е навън, но е слънчево, което автоматично прави деня хубав. Сега ще си оправя вежди с ето това гелче, което си взех по-рано във влога, сте го виждали. Тъй като тази стъпка не е толкова лесна, но аз пък толкова много исках, наистина си признавам, много мрънках. Много мрънках за пръстен. Всяка жена ще ме разбере, която е чакала толкова дълго за пръстен, нали, примерно 6-7 години. Защото познавам такива жени и всъщност споделят това, което и аз не споделям като чувства, нали, които съм изпитала тогава. Не толкова, че все още не ти е предложил, но просто започваш да се питаш. Добре, сега достатъчна ли съм? Аз не съм достатъчна, не заслужавам пръстен, затова не ми предлага. Започваш да търсите причина. Аз бях абсолютно същата и аз не съм от хората. Наистина нашата връзка е много открита и не харесвам такива неща, които не се доизясняват, не се доизговарят. И аз директно го питах, от какво се притесняваш, нали? Аз ли нещо съм направила? Очакваш нещо да направя ли? Хората около мен много ми се скараха, близките ми, че не преставам да говоря за тази тема, защото аз не я говорех само със Стоян, на мен вече ми беше станало хоби да го говоря където и да съм. И те ми се скараха, защото реално наистина убивам цялата магия на предложението за брак и реално ако съм от другата страна и аз не бих предложила. Малка пауза да ви кажа малко за тези фондиотени на Maybelline, които са толкова популярни, водоустойчиви се водят или не знам там какви се водят. Аз не ги харесвам, честно казано. Не ми харесва как ми стоят на кожата и също така не успях много добре да оцеля цветовете. Не са моите фондиотени. Най-добрите фондиотени са на MAC и след като си изхъбя тези, защото съм си казала още от миналата година ми е правило, но остава и за 2026 година. Ще си изхъбявам продуктите до край и тогава ще ги заменям с следващи. Спрях да питам, нали, започнахме да се шегуваме и всъщност аз тотално забравих, между другото, наистина тотално забравих за тази тема. Обаче в същото време аз знаех, че това нещо предстои. Представях си, през декември месец започнах да се питам, ще стане ли до края на годината. Всъщност си набелязах 2 дати, на които е възможно да се случи. И всъщност, щом съм си набелязала тези дати, че е възможно да се случи, значи са датите, на които не трябва да ми се предлага. Защото знаете защо. Тогава бях споделила всъщност с Мишето, моята маникюристка, приятелка. Миша, ако гледаш видеото, много целувки ти изпращам. Просто й казах, аз подозирам 2 дати, Нова година и годишнината ни, която е на 27 декември. Там нататък аз си знаех, че ще бъде на тези дати. Бях казала, това ще бъде последният... Ето сега не си направих света както трябва, ще го правим после с коректор. Бях казала, това ще бъде последният маникюр, който ще ми направиш преди да дойда с пръстен, така че внимавай какъв маникюр ще ми направиш. Бях се захванала с нелеката задача да организирам томбола, освен за семействата ни, така и за приятелите ни. И всъщност се заех с тези томболи, които... Сега ще ви кажа каква беше идеята. Идеята беше на тази Коледа всички да получат по нещо малко, да го оценят и същевременно да няма човек без подарък. За приятелите имах да опаковам общо 50 и няколко подарка. Мисля, че за мъже и за жени. За моето семейство имах около, не си спомням наистина, 15 подарка да кажем. И за неговото семейство също да кажем. Толкова може тотално да бъркам с цифрите, но ориентировъчно говоря. За приятелите успях да опаковам на другия ден, оставих ги за другия ден, но това се случва на бъдни вечер, през деня. На 24 декември аз се опаковам като луда в нас. През това време, т.е. преди да започна да опаковам подаръците, трябваше да отидем до Технополис, защото нашите бяха решили да ми подарят кафе-машина за коледен подарък. Аз си го поисках, просто те решиха да е от тях, нали, този подарък.
И разбира се, аз се съгласих. Да отидохме да гледаме машина, след това имахме някакви други неща да правим. Беше ей така, аз опаковах в моята стая, представете си сестра ми, за всичко, които не знаят, имам сестричка на 2 години и половина, тя беше до мен, како дай ми тиксо, дай ми това, дай ми другото, кучето беше до мен, то хапеше тиксото от време на време, без да искам, защото аз, примерно, го пусна там или Елена без да иска на неговото легло. И бях се много изнервила, защото не успях да си измия косата, тя беше вече на втори или трети ден, но се омазняваше. Не можах да си измия косата, не можах да се облека хубаво, защото бях облечена с ето това, защото просто го видях и го наметна. Но Стоян идва, преди Стоян да дойде, майка ми идва в стаята ми и ми казва: хайде, Яница, става късно, нали, задействай се, трябва да сядаме. Тоест на нея по-скоро и беше за това, че е неудобно, че аз закъснявам за при Стоян техните, защото ми е майка и иска нейното дете да знам. Това е неуважително, нали? Закъснението е неуважение, поне според мен. Аз се почувствах още по-тъпо, защото хем искам да направя нещо хубаво, хем закъснявам супер много и направо казах: сядайте, когато Стоян дойде, брат му отново му звъна и аз казах: знаеш ли какво? Отивай си към вашите, ще кажа и на нашите да си седнат сами на трапезата, аз се отказвам, ще си доопаковам подаръците, давам ви подаръците и си правете томболи и там всичките тези неща, защото просто аз наистина не издържах повече. И всъщност тогава тръгнахме към Петрич. Стоян ме разубеди от това нещо. Той се опитваше по всякакъв начин просто да подобри положението. Аз казвах: това е най-тъпата бъдни вечер, а преди бъдни вечер ми е най-любимият ден от годината и най-любимият празник. И тогава той, нали, аз му казах: това е най-тъпата бъдни вечер, искам просто да свърши, да отидем да вечеряме, да се чупи питка и всичко и да отида да си легна, защото просто ми е много зле, много ми е гадно. Настроението тотално ми се развали. Той през цялото време наистина се опитваше да ми оправи настроението. Аз тогава му благодарих, нали, че го прави, защото не е длъжен. Когато пристигнахме към техните, разбира се, аз влязах с усмивка, няма как да вляза по друг начин. Оправи ми се горе-долу настроението, защото чупихме питката, говорихме си, там беше и баба му, и дядо му, нали, майка му, баща му, брат му, с приятелката му. Много приятна атмосфера. Аз наистина много ценя тези моменти и някакси забравих за всичко, което ми се беше случило. Тък му бяхме вечеряли и някой каза: айде да отваряме томболата. Аз казах: сега ли, нали, веднага ли? И те: да, веднага. И аз казах: окей, започвам. И аз като адреналинка започнах, нали, да раздавам самите билетчета, всеки си изтегли, започна да раздавам подаръците и всъщност още докато опаковах, бях направила една чашка, мисля, че беше с меченца отпред, не съм сигурна, голяма чаша за чай. Вътре сложих едно лилаво кремче и едно лилаво десертче. И мама, когато мина през стаята ми да ми каже там тези неща за закъснението, ми каза: бе, ти не, тази чаша за теб ли си я правиш? И аз почувствах много гадно и аз казах: не, мамо, защото е лилава и любимият ми цвят е лилаво. И аз казах: не, мамо, нали, това е на случайен принцип, такава е самата игра, томболата. Идеята е каквото и да ти се падне да се зарадваш, а не да си правиш някакви подаръци специално за теб, нали? Не бих се възползвал от привилегията, че аз пакувам подаръците, пък и той да се възползваш няма как, защото теглиш на случайен принцип номерче. И обаче, докато отваряхме, тези подаръци, които останаха, аз ги взех за себе си, нали. Първо дадох да изтегли баба му, настоя майка му и приятелката на брат му. Приятелката на брат му се казва Лени, защото ми писна да говори така приятелката му, баба му и така нататък. Лени седеше срещу мен и докато отваряхме подаръците, тя така просто си дигна телефона. И аз просто станах, нали, така, предполагах, че снима, за да й остане за спомен, защото за мен това са много мили моменти. И започнах, нали, да разказвам как всъщност мама ми е обяснила, че тази чаша ще се падне и как всъщност се е паднала на мен, нали, че съм много щастлива. И докато обяснявам всичко това, майка му Стоян беше тук до мен, беше права вече и само се обърна и ми каза: сега направо ми да се разплача, но няма, много плача във видеята си. Така. И ми каза: сега е време за най-големия подарък и всъщност сега ще ви кажа честно какво мина през главата. Аз си казах: о не, те са приготвили някакви подаръци, ние не сме приготвили нищо по-голямо със Стоян, просто една томбола и някакво такова обвинение, че не знам, нещо не съм се подготвила. Даже преди няколко дни си обсъждах с една приятелка, че в днешното поколение не е дали ще си изложиш пред хората и какво си мислят те, а дали си мислят, че сме най-добрите. Тоест, аз се притесних от това дали те ще си мислят, че не съм най-добрата и това е подсъзнателно. Не, че искам да бъда най-добрата, а просто подсъзнателно някакси в поколението ни е това. Поне аз го забелязвам, вие ми кажете в коментарите какво мислите по тази тема. И обръщам се и виждам Стоян с един огромен букет и с кутия за пръстен. Аз само се обърнах и се ударих по главата, защото това беше наистина
как да кажа, искрената реакция, която мога да имам. Не очаквах, ако искате ми вярвайте, не очаквах въобще. Стана ми много мило, защото след това всъщност, когато той започна да ми казва някакви работи, да се прегръщаме, да се целуваме, баба му през цялото време, баба му е на почти 80 години, на 80 години прави тази година, 2026 година, започна да пее и от щастие и на мен ми стана супер мило, защото после, всъщност през цялото време аз не съм чула, че тя пее, но след като видях видеото от предложението, разбрах, че всъщност тя е пяла и ми стана наистина много мило, защото няма такова предложение, няма как да се повтори нещо такова, защото баба му, близките му са хора, които не мога да заменя в някаква друга ситуация, защото след това разбрах, че другата дата, на която Стоян всъщност е мислил да ми предложи, е била Нова година. И съм толкова щастлива, че е сменил датата, защото самия момент беше много по-интимен, хора. За нищо на света не бих променила предложението за брак, което ми направи Стоян. Не бих го заменила за предложение в Дубай, не бих го заменила за предложение на някоя друга почивка, някаква дестинация, която е много красива, защото там е различно. Не знам на вас какво ви е мнението, това е моето мнение, не сме тук да се съдим. И съм много благодарна, че цялото му семейство беше там, че не знам, просто се почувствах много добре. И да, това всъщност е предложението ми за брак. Много беше мило, много беше съкровено, ще си го запазя завинаги в главата, в ума, в съзнанието. И всъщност пръстена, който исках, сега той е малко замърсен от всичките гримове, които използвах и сетинг спрейлове. Пръстена е пръстена, който аз толкова дълго исках. Днес е понеделник, последният ден от влога. Минах през Пепко да разгледам какви неща има, да взема някои специални неща, защото днес трябва да направя трапеза и очакваме гости. Ще каним кумовете ни за сватбата. Навън е студено, но въпреки това има слънчице. Ето вижте. Трябваше всъщност да мина да си взема обувки, но до нас най-близкият магазин е Матстар. Предполагам, че и вие имате негативно. Вижте колко е хубаво. Негативно мнение относно Матстар, като всички около мен. Аз много не познавам бранда, марката по-скоро. Пробвах някакви обувки. Първо, че бяха 90 лева, второ, че нямаше точния ми номер и аз няма да правя компромис да нося по-голяма обувка. Но минах през Пепко, защото осъзнах, че ние нямаме чаши за уиски. И преди това, че ще очакваме гости до вечера, е хубаво да взема едни чаши за уиски. Също така, аз вчера щупих предпоследната ни чаша за вода, затова взех и чаши за води. Ще ви ги покажа, това са най-добрите чаши за води. За вода. Чаши за вода, не за води. Чашата за вода. Това са наистина най-добрите чаши. И всъщност взех и едно друго украшение, така за вкъщи декорация. Много красивичка и ароматизатори. Сега отивам до Спиди да взема една пратка. Ще се прибера пак до нас, да оставя всички тези неща. Ще се прибера пак до нас, да оставя всички тези неща. И след това отиваме на университет. Хайде да не щупя чашите. Това всъщност е поканата за нашите кумове. Ето така изглежда. Надявам се да го виждате добре. Много е красиво и нежно и нямам търпение да видим дали всъщност ще ни приемат. Освен това сме приготвили бомбони, алкохол и картичка. И всъщност тази картичка е много готина и много сладичка, която я взех. Ще ви кажа, нямах идея защо да бъде картичката. Някакси просто усещах, че трябва да има картичка и го измислих най-накрая. Ще напиша причините, поради които избираме тях и искаме всъщност да бъдат те наши кумове. Та сега ще седна да помисля, докато
всъщност готвя през това време, защото всъщност аз вече сготвих, самата храна се прави в печката, готви се в печката, защото след половин час те ще дойдат. И не знам дали ще успеем да снимаме, в смисъл, надявам се да успеем да снимаме, но не знам дали защо това ще се сложи във видеото, защото не знам дали те ще искат. Стискайте палци те да приемат, въпреки че вие ще гледате видеото, след като те са решили дали да приемат или да отхвърлят предложението ни. Плика също е много красив, който е в комплект с картичката. И ето тук също има много сладичко. Made with love. Хора, показвам ви как изглежда картичката. Направих всяко защо в различен цвят. 7 пъти защо, защото това е 7-та ми година заедно с Стоян и мисля, че ще бъде символично. Слагам картичката в плика и ви оставям. Ще се видим или след като те кажат да или не, или на другия ден. Най-вероятно на другия ден, защото искам да се насладим тези емоции. А утре всъщност с брат ми летим някъде, но това ще го видите в другия влог. За сега, чао! Първо показвам ви как изглежда трапезата ни. Пуснали сме си и джаз музика, но сега спрях, за да не ме копирайтнат. И всъщност забравих да ви кажа, че... да ви покажа, не че забравих, всъщност ми свърши батерията на камерата за ето тези чаши от Пепко, но аз мисля, че по-рано във влога ви ги показах. Сега ще ви покажа и за уиски какви взех. Да сте наясно с покупките ми. Ето ги чашите за уиски, които взех от Пепко. Много са красиви. По мое мнение. Аз не пия уиски, но виждам едни десерти хубави, които могат да се творят в тези чаши. Другото, което взех от Пепко, са ето такива ароматизатори. 3 такива ароматизатора, само 2 сложих в кухнята и в банята, защото в хола имаме един друг ароматизатор и имам чувство, че въобще не миришат. Надявам се да греша. И общо взето е това. Надяваме се да приемат. Нали? Да. Също сме приготвили за пиене, вода, сок и кола. И алкохол. Стоян е заредил, защото ние в принцип нямаме алкохол. Единствено 2 червени вина ни подариха това и това. На мен сигурно ви е познато това вино от един мой друг влог. От Михови Естейте. Това е подарък на Стоян за добре свършената му работа. Той след една къща, нали? Една къща, която бяха правили там с неговите колеги и той е взел просеко плюс някакво уиски. Сега ще ви покажа всъщност и подаръците. Няма как да не ви ги покажа. Така, ето го подаръка, който ви показах на снимка. Взели сме ето тези бомбони на Линдор, защото са с шамфастък. Също сме взели ликьор с шамфастък и картичката. Мили хора, записвам този voice-over няколко дни вече след като е свършил влога и след като минаха всички емоции. Имаме си кумове, приеха. Кумата няколко пъти се разплака, което е нормалната реакция. Много се зарадваха и ние много се зарадвахме със Стоян. Много сме щастливи, че имаме кумове, защото това бяха хората, които наистина искахме да бъдат кумове, не е просто и така. Завършвам влога с много позитивна енергия. Доста дълъг беше. Надявам се да ви е харесал, защото винаги ме молите за по-дълги влогове. Малко повече говорене имаше в него, но ще рано ми споделите долу в коментарите какво ви е харесало, какво не ви е харесало и какво искате да променя или да запазя във влоговете си и като цяло какви видеа ви се гледат. Целувки, прегръдки и ще се видим в следващото видео. Чао, чао!